на гости ми е MC Спусък. Още така, даже предимно така, известен като DJ Станчо! Станче, здравей, братко, много срам, че дойде, благодаря ти. Благодаря за поканата и за топлото посрещане. Изкарваме си хубаво, братко. Ще ти кажа. За милите думи, които между другото са истина. Е, виж какво, поне знаеш какво казват хората. Шум казват за тебе това, значи не е лъжа. Ако ти го кажеш за себе си, може да се дебатира. И само да го кажеш за себе си, защото наистина епохата преди 89-та година и след 89-та година. Оттам тръгва всичко, оттам тръгва цялата история. Аз на това време му викам Дивия Запад. Ами преди 89-та година всичко беше държавно, брат. Нямаше нищо частно, нито болници, нито магазини, нито да. Ресторанти, нищо. След 89-та година, следваше 10 години, всичко, което беше държавно, трябваше да стане частно. А всичките хора, които нито един от тях не беше частник и в продължение на 45 години им беше отнето инициативата, нали, собствената инициатива да правят собствени проекти, бизнеси и така нататък, им беше отнето по закон. Когато се разпадна световен мащаб, този строй, респективно и при нас, на нас, нашите поколения ни се наложи ние да станем първите капиталисти. Ама аз не си представям държавен раб. И всъщност не беше лесно. Да, всъщност не беше лесно, не беше лесно, защото просто човешкият материал, да. Който в продължение на 45 години това по някакъв начин му е отнето, той просто, как да ти обясна, като помна първите таксита, примерно, в блока един като стане таксиметров шофьор и след две седмици всички в блока стават таксиметров шофьор. Един като си направи гаража на кафене и магазинче, след две седмици всички си правят гаражите на кафенете и магазинчета, разбира ли? А един като стане рапър по това време? Еми, горе-долу нещо подобно. Целият блок. Добре, знаеш какво? Мислиш си, че ако има правилен човек, който трябва да питам за този отговор, здраве. Мисля, че това си ти. Айде на здраве. Браво, тук радост. Трябваше да почнем това уточнение. Да. Да. Мисля си, че ако има кой да питам, това си само ти. Относно тази тема. Остави първия рапър. Коя е първата група, бе, брат? Първата рап група. Имаше първа вълна. Имаше първа вълна. Тебе те водят за втората. 90-те години. Станчо основата на втората вълна. Не, не. А защо? Имаше... Това е грешно, да. Първата вълна, ще ти кажа, аз когато създавахме брей група Динамик, 84-та, 5-та, 6-та, 7-та, 8-та, 9-та година. Смятай. Ние бяхме първата група, която работехме с старите режисьори от старата система. Uh-huh. Те бяха двама-трима. Васка Минчева, Качо Бояджиев. Да, минопраха. Ние работехме с тях по проста причина, че тяхната система се разпадаше и те искаха ивентите им да изглеждат малко по-западно, модерно, така, малко по-модерно, малко по... да привличат по-младежката публика, така да го нарече. Да. Това нещо доведе до там, че ние като танцори изкарвахме добри пари, но певците като хонорар взимаха повече от нас. Да. И затова първия рап на брейк група Динамик, той е на брейк група Динамик първия рап. Го направих аз. Да. Просто аз направих текста. Песета мина, тогава имаше комисия за текст, комисия за музика. Леле. Комисия за аранжимент, комисия за изпълнение. И текста ми прибирам се вкъщи, страшно изморен. Хладилника бе гръмнал, какво ли ще ядем? Пусни касетофона на DJ силно и разпани кашона да играе диво и този бритън брейк да навлезе в нас с буйни ритми. Да. Те ми го смениха този текст и казаха, парчето е готово, ще мина на всички комисии, само текста малко ще го промениме. Отприбирам се вкъщи страшно изморен, те го смениха, излизам от къщи с радост озарен, отново е неделя и това е моят ден. Очакват ни на сцена. Прожектори блестят, шоу ли искате Динамик ще видят, защото да. В стария режим не може да има да се прибереш първо изморен. Прибирам се вкъщи страшно изморен, не може такова нещо да се изпее. Като текст. Забранено. Със закон. Не може хладилника да е гръмно.
Въпрос, да. Въпрос какво ли ще ядем? Нали, хладилника е гръмнал, какво ли ще ядем, беше да. Моят текст. Ти луд ли си в този строй? Как ти кажа, в този строй, да. Хладилник мраз, той работи поколения наред. Отдава ти лъжа, бе. След това на внуците и така нататък. Развиш, остава тега. За... И поради тази причина текстът ми беше сменен. Прибирам се вкъщи, страшно изморен, хладилника бе гръмнал, какво ли ще ядем? Излизам от къщи с радост озарен, отново е неделя и това е моят ден. Очакват ни на сцена, прожектори блестят. Шоу ли искате, динамик ще ви го дадат. Да. Естествено, тогава менеджер на групата беше Олег Михайлов. А, от Косомолски секретар в Лиляна Димитрова и така нататък. Да. Той, той дойде и каза, парчето минава, всичко, записахме го в радиото на да. 8 лентов... 8 пистов лентов да. Магнетофон се записваше тогава. И затова казвам, че това беше първия рап. След което вече... На група Динамик. Се, на, на група Динамик, точно така. Да. След което вече Васко Теслата... Хамбургер. Хамбургер, а така. Да. Появиха се и... вече, вече почна да ги забравя. Но, то не е важно. Имаше, важно фестивали, е в, имаше фестивал в Русе. Да. Който също събираше. Но, имаше фестивал в София. Имаше и в Разград правяха... Но, за... да. Но това бяха, как да кажа, това бяха локални групи, които, нали, Снайпер Рекърдс, идеята основната на Снайпер Рекърдс беше да е национално. О, чакай, ще стигнем до там. Чакай, ще стигнем до там. Просто че... исках да уточним, че ти си първият държавен рапър. Еми, нека да... да ти си да, с продуцент не, държавата по това нека време. Да извади, а, така, нека да извади някой рап и да каже, ето, моя рап е минал на, на комисия за текст, музика и... Нали, защото има свидетели да. За това нещо. Искам Йолик да Михайлов... знаеш, че аз съм много щастлив, че не съм от това поколение, което се бие, кой е първия, кой е втория, кой е третия. Аз съм такъв, не, не, право, добре, че не съм там, развиш, това по е. По дефолт бяхме първите, развиш, по дефолт да. Бяхме първите във всичко. След това бяхме първите в, клуб, в клубните изяви. Ето тук искам да стигнем, е тук да спреме. В началото в дискотеките се пускаше само англоговоряща музика. Как набута ти ние нямахме това нещо там? Ние нямахме български песни, които да може... продължение на 2 часа да ги миксваме една след друга, една след друга, без да повтаряме, разбираш. Много вече. Докато американската музика, вече по западен тертип, ние си ги миксирахме едно в друго. Нали, Камел, Принс, Earth, Wind & Fire, Gap Band и така нататък, тогава такава музика се слушаше. Нямаше чалга. Така че такива бяха времената тогава. Това беше... Добре, ти кога започна да... Първи стъпки в, черна, в, първи стъпки в черните партита. Да, кога се стана ти на декове? Първите черните партите. Еми, някъде към, сега ще ти кажа, към... И що е той MC спусък? 94-та година... Да. Мислех да правя кариера като рап изпълнител. Обаче на 2-3 участия усетих, че си забравям текст. Ходил си, начи? Да. Значи си ходил? Е, имам видео. Ха, яко. Имам видео, даже правя битбокс. Дай ми ги ти неща да ги пусна на хората. Как не си взех лаптопа, бе, човек? Аре, стига, ще как го пуснем да го видят. Да. Ще ти го донеса специално. Кажи и... ми за опитите и за какъв консенсус си стигнал. И постепенно, постепенно Абсурд също бяха първата вълна. Може би това беше едно от първите парчета, което пускахме така нон-стоп индийски коноп. Масов, масов хит в... Да, той беше и в медиа. В дискотеките. Той беше и в медиите. До тогава не беше, как да кажа, прието да се пускат да. Български песни, българска музика и така нататък. Първите ивенти също. Мишо Шамар го канихме 100 лева хонорар. Ма, мене ми казаха, че... Абсурд били... ги канихме на 100 лева хонорар ги канихме. Аз съм видял, че в едно от твоето интервю кажете, били в казармата заедно с Мишо. Не. Ами как Мишо е в казармата беше в София. И като излезеш отпуска ми идваше на гости, защото аз имах много дискове. Аз имах, аз имах NWA, всеки оригинални дискове. Да. И ме знаеха всички, че съм Снабдите. Хип-хоп. И тогава такива бяха времената, че се познавахме всички, които се интересуваме. Имаме някаква информация. Да. Имаме... Нямаше информация тогава. И той е било и зад колисно, това не е било. Нямаше... Е, така е, брат. Маче си поръчаш някакъв диск от Америка, някакъв ти донес. Това беше голям, голям празник, разбираш. Да. Това беше нещо... И с Шамара си обсъждахме точно той ми в казармата, той си беше в София тук. Да. И много често си, той, Шамара беше първия, който поканих
в Sniper Records, за да му издам албум. Той беше, ли Мишо Шамара тогава? Да. Още от Хамбургер, нали, той си занимава значи, с рап. Първата вълна се появи, но тя беше локална. Всеки си правеше песни, записваше си касетки. Да. И до там. И ти знаеш, няма за Мишо, магазини, нали? Няма, нали, дистрибуция. Няма такива обложки, професионални, да, напечатани и така нататък. Записваха си хората касетки в студия и се опитваха да си ги продават в кварталите и така нататък. Нямаше. Снайпер, точно това беше идеята. Да се появи, нали, най-накрая лейбъл, който да промотва на територията на цялата страна. И ти как се навина това? Как ти хрумва тази идея на теб? Не, аз работих в дискотеките. Аз в дискотеките, като работих, ентертеймента, който правихме в дискотеките, партитата и работихме, може би бяхме едни от първите, които работихме на процент от входа и парите, които изкарвах от дискотеката, аз ги инвестирах в това. В Снайпер? Да. А добре? А смисъл такъв, че хората по тия времена, когато имаха пари, си купуваха коли, купуваха си, ходеха по казина, ходеха, нали, тогава първите казина, парите, всеки да искаше нещо да се изявява, да се чувства по някакъв начин. Да, да. Както каза това, интернет звездата, да се чувствам. Еми да. Всеки се чувстваше, обаче никой не щеше да харчи пари за такова нещо, разбираш? Докато у мен ми беше кеф точно, защото аз от 85-та година следа тази култура в, нали, като информация, да, където тя си идва от щатите. А що Снайпер? Защо не Глок? Не, или Цехка? Снайпер просто така решихме. Имаше няколко предложения. Това ми се стори така най... Предложение? Значи си бил с някой. Значи си го обсъждал с някой. Някой е знал, че ще правиш такова нещо. Виж сега, събирах около себе си много хора. Включително и Шамара. Много хора... Ние си контактувахме помежду. Демек, Шамара е знаел, че правиш... Шамара знаеше, да. Шамара знаеше. Аз го поканих. Той беше първия, който... Си поканил? Го поканих за Снайпер. За албум? За албум. И той какво каза? И той каза, ще помисля, брат. Аз тръгна за Варна, ще помисля, брат. И после той си направи схема с Митю Панера. Той си записва... Шамара си записва диск в студиото. На... В Димитровград. И след това... Си го разпространява при Митю Пайнера. Митю Пайнера беше разпространителя на R&B Records там. Бега! Първите албуми ми, да. Ама чакай бе, човек, Шамара бе... Не, това е разпространение. Това не може да шалвате. Това ти казвам, това е разпространение. Той после работеше с Наско Юнков по същия, начин. Да, да. След това работеше с Насани Армотлива по същия начин. Докато разликата при мене беше, че всичко аз си правих сам в Sniper Records. Както точно вие си го правите. Тук аз си купих камера. Е, гати. От 0 до 0. Купих си осветление Ари. Кой си грижи осветлението? Да. Ема осветител. Ари. Предполагам, че ти е познат Ари. Да. До ден днешен го имам. И две кинефла имах. Такие с едното топло, другото студено. И всичко, човек. Всичко. Компютър за първите матрокси. Такива бъгове. То такива... Постоянно теглиш някакви фармуери, постоянно не тръгва, не забива до някъде, не мога. Много проблеми имах с компютрите. Това беше, такива бяха години. Така беше техниката. Кажи ми тогава. Ти решаваш, каниш Мишо казва, не, занимава си, това си е друга, не в друг живот. Шамара, да. Шамара си взе решение да си направи негова схема. Ама ти си бил харесал още изпълнители, защото по едно време Снайпер беше всичко. Че аз в дискотеката се оглеждах постоянно за... Да бе, как ги откриваше, бе? Как ги откриваше, бе? Ми, как да ти кажа, правех опен майкове, давах микрофона. Да. Примерно, спасняте, беше Пияния Чичко тогава. Той така се казваше и песните. В юлите с Пияния Чичко. Той беше така, Пияния Чичко и беше много досаден. И постоянно идваше, не ми иска тупак. Вика, много стоп досаждах на станче. И на десетото идваме на пулта, вече... Така заплашително с Шамари и викам, ако още веднъж дойш, ще смачкам. Ще смачкам го пак. Е, добре, аре, да кажем, Спенсър е ясно, че е така. Но, Слим, Комбият Самаглата, Дрил бе, човек, Остата, аз мога да ти изброявам до безкрай.
Знаехме се. Тим завеса. Братята, какво ли не? Знаехме се. Къде ги се, намерите? Познавахме се, опознавахме се, нали ти казвам. Тук... Между другото, в началото на 90-те години нямаше толкова дискотеки. Имаше две дискотеки в София. Не само в София, въобще в цяла България. Сето спа София. Клубния бизнес, да. Алигатора. Да. Е, да, и те бяха някакви младежки домове с някакво осветление и с някакъв младежкият дом, направена дискотека. Цветомузика. Точно, цветомузика, цветомузика. Това беше, да. Цветомузика, точно така. Има ли цветомузика? Има ли цветомузика? Обратно и до днеска това питат. Както да извиняваш, ще прекъсна. Значи, да, клубният бизнес също тръгна на 90-те години от нулата. Той е, сега в момента, примерно София, ако има 300 или 500 клуба, да. Тогава имаше два. А ти как един, си се беше... преборил в... Ритъм, другия, както кажеш, Цецо Спасов и, да. И Лиана Димитрова, младежкият дом, правиха дискотеки и партита. Да. И по тия дискотеки, естествено, като диджей пусна някоя брейкаджиска песен, да. И ние излизаме и почваме. В кръгчето, затворяме се, да. Излизаш в кръгчето и всички е такива, какво направи? Абе, добегме си. Както скилър, как стана световно шепо. Да, пак така, да. Пускаш си го и викаш, той ги избих, направо ги той преби. Той верно ги убива. Той верно ги пребива, човек. То па беше нормално един път, втори път, трети път, четвърти път. Аз стига, бе, човек. Това беше накрая, той ги унищожи. Затова го направих снайпер, бе, брат. Просто нямаше ентертеймент в България. Ентертеймента, хората, които правяха ентертеймента в България, бяха с старото мислене, с разбираш ли, Кристина Димитрова. Тогава ти в това време. Не ги отричам. Разбираш, аз не ги отричам. Никой не ги отрича. Но те просто не живееха в това, което ние живеехме. Ние живеехме в новите. Новото мислене, в новата. Добре, новите кой тенденции. Реално, кой реално е първия, който си започнал да. Не да издаваш. Кой е бил първи до тебе? Вие бяхте много близки с Слимарт. Ами, 3-4 песни. Слимарт. Още в Снайпер. Още и след това. Да, бе, Слимарата, Спенс, много бързо стана, бе, човек. Много бързо стана. Разказвай, това е мега интересно. На няколко седмици се събраха хора, които всеки беше готов, всеки... То като единия, като направи някакъв текст и го пее, и други се прибира вкъщи и на другия ден вече и той идва с някакъв текст, разбираш? Да, надъхването един на други. Надъхват се един на друг, да. Се надъхват и то, когато нямаше такива, те просто им беше интересно, защото да. Привличаха внимание в компании. Просто това е не е толкова, просто бяхме първите, просто нямаше преди това. Ти си имал много индустриално мислене. То не е било само сте били първите. Много лесно казвам, да имаше първа вълна, имаше първа вълна, която беше някъде в порядъка на 5-6-7 години, mm-hmm. но нищо. Всеки си е направил някаква касетка, написал си имената на песните с химикалче. Да, и имаше, нали, опитваха се да правят някакви фестивали, някакви. Нямаше такава сцена, нямаше клубна сцена, нямаше къде да се изявяват. Да. Нямаше къде да правят лайфове, да пеят пред публика и така. Как нази. Нави клубовете за това, бе? Значи първите... Как успя да навиеш някой да вкараме рапър да първите, джаска? Просто фанах първата вълна, която почнахме по някакъв начин да правим лайфове по клубовете, да. Заедно с Милена Славова. Да, да. Милена Славова. Бунтарите бата на едно место. Милена Славова, да, единия да. Ден, на другия ден са брек група Динамик. Да. Ние сме примерно 6 човека. Скачаме на въжета, за да ни е по-дълга програмата. Може излеземе два пъти, три пъти нали, на вечер. Скачаме на въжета, въртиме хеликоптери, глави и накрая направихме и песен, за да мога да... Да пълен перформанс, да, обаче аз на няколко участия усетих, че си забравям текстовете. И аз казах, аз за тази работа не ставам. Стига, аз забравям на всяко участие. Човек трябва да е честен. За тази работа не ставам. Значи готово. Добре, окей, ясно. Човек трябва да е честен човек към себе да си. Знае, да. Човек трябва да е честен към себе си. Ако ти не мога си запомниш текстовете, значи няма смисъл да инвестираш, да се буташ и така нататък. И време, и нерви, и всичко. И да, и да се репрезентваш като някакъв голямата работа. Ма има ли си такива? Има ли си случаи, в който взимаш някой в снайпера? И той започва, да казваме, ще почваме да правим албум, песни, нещо такова. И го гледаш и слушаш. Имам то не става, ама не слушай, става. Не, имам случаи, стават. Или стават звезди, егота, нещо. Става, записва албума, произвежда се албума.
Пуска се на пазара, обаждат се за участие. Отиват групата на участие и шок и ужас. Не мога да си изпеят песни. Лайф е ужас. Да. Това е много важно. Това не трябва да знаят всички. Значи, трябва знаят. От, е от ден първи на Снайпер Рекърд съм ги карал да си правят репетиции преди участие. Да си помнят текстовете. Всичко от до. Да. Но едно е на думи, друго е... На терен. Там, на терен. Вече, като да. Кажат хората... Ма! На думи всеки вика да, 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 отива на терен и... Имаш ли такъв случай? Имам с някой? Няколко такива случаи. Те са приключили. Кой? Кой се да, ни, да не си знае текста? Еми... Те ги пишат тия текста. Малко са тия, които си помнят текстовете. И до ден днешен. До ден днешен е така. Шамара, примерно, си помни всичките текстове. Той е някакъв безумен олигофрен. Как мога има да си хора така, които помнят човек. Как мога да си помни всички неща, текстове? Които не са записали. Примерно, Лъчи помни текстове, които никога не сме записвали. Никога дори не е стигал на лист. Говорили сме си нещо, измисляме да кажем 10-15 рими в колата, докато пътуваме. Аз не ги помня след един час. Той ми ги връща от 6-7 години зад и вика, тъка, и аз съм такъв, как го помниш това, бе? И, има хора, които просто помнят текстове до безумие. Да. Лъчи един от тях, Лъчи помни така. Да. Малко са тези, които си помнят текстовете, които могат да излезат в република и да си спеят всичко от до. И когато правих Снайпер Рекърд, не съм мислил за пари, за единственото нещо, за което съм мислил, да репрезентвам тая култура, в която аз съм израснал и съм влюбен в нея от дете. Ти си привърженик на цялата култура, на елементите, от брейкденс, на всичко. От брейкденс. А то брейкденс, ти знаеш, че той е свързан с рапа, с тази музика. С... Да, брейкденс всъщност е какво е? Диджей луфа един на Cutting Club е част от парчето, където е само барабаните. Да. И Ice-T отгоре е на Razer. Жули, да. Семплират го, да. Газ, да. Това ми беше мечтата, разбираш, да достигнем, да намерим такива хора, които да излизат на лайфа, аз да върта зад лупа и то пред да не спира да нарежда. Това е детска мечта, ти си изпълнил детската мечта, бе, Станчо. Изпълних си всичките мечти, бе, човек. Нямам неизпълнена мечта, всичките мечти съм си ги изпълнил от до. Това е много яко. И това много хора не го разбират. Коя година правиш Снайпер Рекърд? 98 може би. 98. Май 98 беше някакъв релиз. Виж са, то не съм го направил за един ден. Купил съм си първо компютъра. След това съм си купил звуковата карта. Първата ми звукова карта беше Yamaha, която беше PCI, мисля, че се казваше, вътре в компютъра. Се завира, да. И пак проблеми с... През ден се викаше някакъв специалист по компютрите, който да ми каже откъде е проблема, що не тръгва, то забива. Пентиума. Постоянно някакви преинсталации. Компютри беха пентиум. Преинсталации, ужас. Да. Това беше голямо мък. Приключение голямо. Добре, ти като си вече направено студиото и идват ти, според мен са дошли всички изпълнители при тебе, човек. Как си успял да отсееш... Искам колумбията и мъглата. Защото в един момент е било със сигурност, че е било наплив от всякъде, човек. От всякъде. Избирах си ги, брат. Имаше много обидени, сърдити. До ден днешен са ми сърдити. Ти заяви като ти от провинцията. Ако беше заложил на софианци, това му ба. Не съм залагал на софианци. Просто стратегията ми беше национална. Аз затова направих компилациите. Хип-хоп горила, едно хип-хоп горила, две хип-хоп горила, три. Ето там за пръв път чух абсурд. Във всяка компилация аз съм слагал групи от Шумен, от Пловдив, от Варна, от Бургас, от не знам си от къде, имаше, от Русе. Имаше, да. С цел да достигна до територията на цялата страна. Масово, искаш си да бъде масово. Исках да бъде национално. Исках да развивам сцена. И тая сцена, апогея стигна 2014 година и от 2014 година почна лека по лека. И аз смятам, че началото на COVID е края точно на тая епоха. Да, започна, добре казано. Да, добре казано. Която започна от 89-та някакси, с първата вълна на... Добре, кажи ми. Даже 85-та почна с първите брейк групи и състезания за брейк. От тия младежките думове. Врат имахме ни много добри монстра. Да, да, как бе, Близнаците е как бе, човек. И Жокерът, еха зверове. Как бе, така и Жокерчета. Да, как ти да е. Кажи ми някой от тия, които си отказал, после да му се е получил. Имало ли е такъв? Който си казва, ей, тия трябваше ги взема или то трябваше го взема. Виж, добре се получи. Работяга е? Да ти кажа честно, не. Е, това ми е важно. Не съм се, не е било важно. За мен, аз дори не, за мен, както съм гледал
и комерсиал, примерно устата. Устата не се разбираше с другите, защото другите си мислиха, че са underground, а той е комерс, разбираш. Аха, да. Те си деляха комерс на underground. Обаче за мен беше важна сцената. За мен беше важна сцената на територията на цялата страна. Да. За да могат да се продават продукти, за да могат да се ходи на участие, това нещо трябва да се разработва на територията на цялата страна. Да, значи това е далеч по-комерциално мислене, отколкото идеята само underground. Така. И както съм имал групи като Knockout, албума на Knockout е може би е най-добрият на Снайпер. Аз това също ще те питам. Кое е за тебе най-добрият албум на Снайпер? Албума на Knockout за мен е един от най-добрите. Прекалено лично едно също. Но прекалено лично едно го правихме всичките. Прекалено лично две. Човека реши, че трябва да е автор на музиката си, автор на текста, автор на изпълнението, автор на Спенс. Аха, и прекалено лично е да донесъл са ти подарък. Предполагам, че какво? Спенса не ви е донесъл подаръци, ама аз ви носи подаръци. Какво ми носи? Албум на Спенс не ви носи. Прекалено лично две. Понеже Спенс ми не е дал. Ето. Добре, окей. 10.04.2003. Пичове, моля ти се, прибери го това да го не надръскам. Оригинален матричен диск, записан заводски. Оригинален матричен диск заводски. Това е много работа. Това е много работа. Да намериш такива, да намериш матрици, да видиш къде да се направи, кой да го направи, кой значи, да направи. Това са договори. Първо се започва с договорите. След това с тия договори. Участниците в албума. Да, всеки да се автори, разпише. Да, всеки да се разпише, че ти, нали, ако в твой албум участват 10 човека, примерно Слим, Газа, Ендо и така нататък. Да. От всеки аз искам да ми разпише една декларация за твой албум. Да, че е съгласен там, песента, така, с която декларация той обявява, че няма претенции към твой албум, нали, освен авторските права, които са си по закон негови, да, нали, да. Изпълнителските. И така, просто това е, учил съм ги по закон как са нещата, как е закона за авторското право и сродните права. Да. От там съм ги учил, не е имало при мене такива... А тогава, братко, в Снайпер рекърс. Тогава тия неща бяха тъмна Индия. Не, нямаха това понятие. Остави тия документи. Нямаха понятие. Друго ми е любопитно. А те бяха важни. Според тебе, в Снайпер рекърс, кой е бил най-добрият рапър? Аз ще кажа според мен. Ендо. Според тебе. Ендо. Ендо. Ендо Мапрендо. Ендо сега или Ендо тогава? Ендо и тогава и сега. Той си... Ендо сега мога да кажа, че е най-добрият рапор. Ендо и тогава и сега беше много добър. Ендо беше много добър. Газара, Газара, този Гайдара. Гайдара, да. Да. Спенси имаше попадения. Спенси имаше попадение. За мен, но... въпреки че много за кратко, и даже нереално Снайпер, и по-скоро преминаваш през Снайпер, за мен най-добрият рапър, който е бил в Снайпер, някога е Устата. Еми, виж какво. Знам, че това ще е провокативно към всички, но според мен това е най-добрият рапър. Няма забравя, излезна една песен. Една обединителна песен беше. Бяха абсолютно всички изпълнители. Беше, да. Беше The Drill, беше братята... България... Да, беше обединение на целия Снайпер. Да, да. И даже и накрая ти помня, че ги избори другите, за които много благодариш, изобщо, че ги има на сцената, което ми направи страшно впечатление. Да. Избори даже Шамара. Всички. Е, много ви благодаря, че ви има. Това, точка, което не си казвам, че ние градяхме сцена. Ние нямахме сцена. Да. Никъде не се... В началото, даже преди 89-та година, на рапа му викаха стихотворение. Това не е пеене, това е речитив стихотворение. Да. Това не е никакво пеене, това не е песен. Да. Нали? И просто ние от тази гледна точка гледахме да наложиме тази култура, така че да я разберат. И стана много хубаво. И това съобщение беше много хубаво, което, нали, ти казвам и ти накрая направи. Но в тази песен, тя е много дълга песен, в тази песен остро впечатление ми направи, че има двама, които са в ритъм, и това са Ендо и Устата. Всички други беха на ръба. Но Устата не е одет. И фразите му бяха право на време, бяха точно на време. Смисъл имаше, имаше кръстоса на рима. Бях... Това нещо не го бях слушал до тогава. И рима А, Б, А, Б, А, Б, С, С. Бях такъв, моля. Устата тогава ми отвя главата. Ендо влиза след него, прави хубав куплет, но Устата ми отвя главата. Устата ми отвя главата.
Беше страхотно. Да. От тогава харесвам Остап. Той преди това беше в XXL, помниш ли? С малкия. В Стара Загора имаха група, се казваше XXL. Той ми идваше на партията Студентски град. Винаги ходеше с костюм, да? Винаги ходеше с костюм с еко. Той ли? Той ходеше с костюм с еко. Комедията е в душата може от тогава, ти казвам. Един път го викнахме да запише рекламата за черното парти. Да. И той записа нещо много фалшиво. И само като го записа и му го пускам и то, три го, обаче ние паднахме да се хилиме. И викам, оставай, това ще е рекламата. Да. Черно парти, втори вечер в Домино и тръгва от някъде и някъде на съвсем различни тръгва. Върви къде му кем. Да, от едната уналност отива в шеста глуха. Май, да. И тогава вика, не, моля ти се, го пускай, бе, човек, не, да. Ама то като е кечи, Васко, Та реклама беше култова, да. Та реклама, черно парти, вторник вечер в Домино. Да. Първите черни партите, първите ивенти да каниме групи в клуб. Ето това абсурд, ми е много интересно. Кажи ми за това. Абсурд, шамара. Абсурд и виха на 100 лева. Четиримата. По това време 4. Еми, Венци, Ицо, да. Бучи... Да. Шлевидония. Да. 4 човека. Ема, да. Те 100 кинта тогава не са сегашните 100 кинта. Да кажем на хората, които ни гледат, нали, да не си мислят, че става това за сегашните. Тогава, тогава нямаше такива участия, разбираш. Да. Тогава всеки рапер си пеше вкъщи и си мечташе за участие и гледаше само на видео на западни групи. Това да отиде някъде. Да. То нямаше къде, бе, брат. Нали, това беше целта, да разработим някакви партита, да разработим някакви... И успяхме. Успяхме да направим такава сцена, че да мога да правиш черно парти и да пускаш цяла вечер само BG Rap, без да повториш нито една песен. Стигнахме до този момент. Стигнахме до този момент. А ти като имам от това. Което означава, че си изпълнихме мечтите. Ние почнахме от нулата. Нямаше в началото. Ти като си го започнал от този план тогава, и не е ли било логично R&B да са част от това, да мога да се колаборира музика много, за да се пълни, за да се ходят там на участия, те да развият източната сцена или там да кажем Русе, Варна, все тая. Просто ходихме, те да го правят. Да, ходихме постоянно, поддържахме контакти. Аз като ходих във Варна, аз съм спал в Шамара. Стига, бе, брат, какво човек. Да, бе. Жестоко. Да, бе, човек. Това си... колко години ние преди се... така наречената война? Ние се познавахме, ами... Какво ти кажа, 90-те години. Средата на бъде. Вие сте си били доста време. Еми, той Шамара, Шамара беше в казармата 91-2 година в София. Той... Да, и вие се знаете от тогава. Ние се знаеме, даже от преди това. И после той като прави R&B, вие всъщност бачкате колективно. Ние се знаехме като танцори. Той ме знаеше като брейк група Динамик. Ние бяхме единствените, които ни даха по телевизията. Брейк група Динамик. Единствените, които ни даха по телевизията, бяхме брейк група Динамик. Шамара оттам ме познава. Мене като танцора, той също по-късно стана, ама той е по-послешните танци там, MC Hammer и така нататък. Да. Той не беше, нали, тия да се въртат на глава и... Да, с ускоците повече. Повече, да. Как ти е? Да, това е друго. Повече, точно така. Така, кажи ми за... Синхроник. Дидо Ди, значи тогава... Тогава смяти. Дидо Ди... За хората, които не знаят, Диано Deep Zone. Диано Deep Zone, да. Беше в Албена. В Албена ние 2-3 години ходиме в Албена в един бар, в който нали, цяло лято ние работиме в този бар. На Дидо Ди от Deep Zone баща му беше оркестъра. Естествено. Оркестъра като си почива, ние танцуваме. На втората година вече Дидо Ди си уши същите потури като нашите, същите сака, същите едно към едно. Вика, ти помниш ли, вика, същите едно към едно. Викам, помня. Въжета, скача на въжета, всичко едно към едно нашата програма. Да. И тогава на мен това не ми правеше впечатление. Не го смятах за кражба или за... А за какво? За репрезент? Ние си изкарвахме кинти. Всички, ще... имаме място за всеки. Да. Да. Нямаше такава конкуренция. Въобще не ми е след години. След години гледам някакъв запис, едно към едно, разбираш. Цялата програма, синхрон и всичко, едно към едно. Кажи ми тогава за това. Вие като сте си окей с Шамара и с R&B, бачкате. Как се случи това? Да... Медийно ли беше това, Станчо? Не. Шамара си направи той неговия лейбъл. Mm-hmm.
И просто вече започва някакси така да... Се усеща конкуренция, сигурно. Да усеща някаква конкуренция, или като заплаха, или... И знаеш, някой като го знаеш, че наистина има качества и талант. И знаеш, че и той знае какво прави, да. Знаеш, че в час и така, да. Така викаш, е то са, ще ми изпревари. Няма да му позволя. Mm-hmm. За тази песен, където кажеш, че ние се бяхме разбрали, ще Мара да дойде, той да участва. Да, защото ти го споменаваш накрая, да. Той вика, пътувам след 2 часа, съм София и идвам. След 2 часа той отива и си носи него вариант на песен, така подобна като нашата в ММ и ни изпреварва там, разбираш ли? И войната почва. Не, войната почва от албума на Спенс, защото... Кой албум? Спенса беше изпял прекалено лично. Две, едно. Да. А ти за Гумен ли Гумен е педал? Педал или Син Кучи. И там Шамара... Шамара... За него ли ставаше въпрос? Оттам тръгна скандал. А, ма не е ясно дали става въпрос за него, просто оттам тръгва скандал. Именно, оттам тръгна скандала и нашата теза беше, че не е за него. Вашата теза? Нашата теза беше, че не, това не е за него, това си е наш текст. Едно е теза, друго е истина. Еми, разбираш, аз имам текста теза го е за... писал Спенс. Текста го е писал Спенс, Гумен педал или Син Кучи, защо трябва да е за гумени глави? Е, по това време няма много гумени неща. Еми, значи, Шамара се разсъзнава за това нещо. Да, аз го помната. Да, и нямаше много гумени работи. Ами, виж какво, Спенс искаше да го изтриеме. Спенс искаше да го изтриеме, да го махнем от албума. Точно преди да го издам албума. Сириш, кой е взел решението това да остане? Аз? Еми, значи всичко окей. Еми, аз. Като продуцента каже, виж какво това остане. Еми, да бе, защо ще махам нещо, което... Някой си решил, че бил за него. Ми топ това лойко, утре някой друг ще... си реши нещо. Някой друг ще види нещо в текста и ще реши. Така го е измислил артиста, така го е написал, така го е съчинил. Така трябва да остане. Точка. Значи ти си бил винаги зад твой артист. Абсолютно. Абсолютно. Поддържал съм ги финансово, поддържал съм ги като такова някой да ги заплашва, някой да тръгне да ги бие. Има ли такива случаи? Така, много пъти. Много пъти скандали, конфликти, събираме се, отиваме, биеме се. Стига! беше весело. Между другото, тогава бяха такива години, че аз си спомням, като трябваше да идват R&B във Враца да пеят. Събитието беше не толкова, че ще идват R&B да пеят, а дали врачанските мутри ще ги бият същия ден. Да. Ай, познай какво стана. Биха ги. Еми... В смисъл, това беше нелепо. Ние бяхме деца, бяхме ферове на тия хора. Да. И ние не искаме да виждаме да ги гоните по гарата така, и да ги биете. Така. Не искаме да им се радваме. Обаче как се радваме, като ни простаци решили там да си мерят пишките на Мишо Шамара шапката. Беше изключително глупаво. Често така. Но и до днеска. Големия Мишо ще дойде в Враца тука и си затри шапката на гарата. Ей, какво? Ей, какво? И затова ми е чудно, защото тогава ставаше за R&B тия неща, ставаха. Хората искаха да ги тупат, защото беха нагли слечени типове. И бяха мазни, искаха да ги шамарат. Но никога не го имало това към Спенс, към Слимарата, към другите. Говорят и за Враца. Там ги чакаха да дойде Спенснята, да идеме в младежкия дом. Да, да. И да, да се разказва как сме пошили с Между другото, това са с Advisory Parental предупреждението Explicit. Какво е това? На дискове, така че слагаше стикер за... О, това мати ги знае тия неща, аз не ги знам, Станчо. За дискове... и смърш ли това дело отдолу от дребното адвайзера да беше? Да. Добре. За предупреждение, родителски съвет, да. Мръсни думи и така. Да, разбрах. Това нещо го нямаше в България. Например, на Кирил Маричков на албума или на Кристина Димитрова или на... Разбираш ли? Да. Ние толкова се гордехме, че издаваме албуми, на които има така стикер, като на западните дискове, разбираш ли? Да. Като на диска на NWA. А като излезе диска на NWA и като чухме, направо това беше еуфория 90-та година, мисля, че беше. Това беше еуфория. Не може да повярвам, че някой псува полицията. Полицията, баш как си ме реда? Да. Как си му е, да. Fuck the popo. Да. това е приключение. Това беше направо еуфория. Викам, как може в тази демокрация западната, да, в света, да има такава свобода, а тук нищо да не се случва при нас. Това много ни потискаше. И... Опитвали ли сте се? Не, ние просто правихме точно това нещо. И правихме това нещо, което го няма тук на тази територия. Искахме да го има, разбираш ли. Чувствахте ли се като рок-н-рол? Това беше победата, разбираш ли. Това беше, не беше печалбата, не беше пари, не беше милиони или така. Това беше да има това, да не сме назад. Да не сме по-назад от
Примерно, като отида в Германия, да не се чувствам като някакъв бълък или като отида в Щатите, да не се чувствам. Да знам, че аз съм в тая култура и аз съм в тия години, в които живеят и те. Разбираш ли? Абе, като кажеш. Още от годините на брейкденс. Още от годините на брейкденс. Ти си го искал много това, човек. Ти си го искал в години, в които никой не е знаел за това, че го има. И го нямаше тук в България, да, го нямаше. Да, така, ти си някакво супер, това било като тайно общество. Е, това го казвам, за да се разбере, нали, все пак тогавашните времена, обстановката, в която, нали, се случваха тия неща. Сега вече, да, сега, сега вече това не ми е интересно, разбираш ли? Не ми е интересно, напротив, даже може би някои текстове от албумите, които съм издал, не се гордея. Остави това. Да, има и гаднички работи, ама все пак, все пак съм запечатал в тия години, да, тези момченца, дал съм им тоя шанс да ги запечатам и да ги запечатам на един носител в историята. Ама ти го разказваш това като рекорд лейбъл. То, да, не е ли било продуцентски лейбъл? И рекорд лейбъл. Но продуцентски... Кой плащаше клиповете, песните? Всичко аз. Всичко от твоя джоб излиза. Всичко аз, да. Всичко аз. Значи ти си собственик на всичките ти творчества. Техника, абсолютно, да. По договор аз съм продуцент. Аз съм... Ето това ми е било интересно. Дали така е рекорд лейбъл? Защото те се говори като Снайпер Рекордс. Рекорд лейбъл. Така е. Или е продуцентска компания, продуцентска чиста форма. Компания, продуцентска но компания, но е и рекорд лейбъл. Продуцентска, да, компания, да, която е собственик на тоя рекорд лейбъл, която е собственик на микрофон Нойман. И на мастерите на парчетата, да. Ямахите NS10-ките първите бяха, те горяха. На това ли работихте? Те горяха през... И това беше студиен стандарт световен. Ямаха NS10, да. Ямаха NS10. Имаше такива във всяко студио в Щатите, както има Нойман във всяко студио в Щатите, в Германия, където отиш, имат по един Нойман U87. Да, но те са много скъпи, човек. Това 3000 е долара го купих тогава. Това е безумно. А за уния времена 3000 долара да изкараш, ме гледаха като... Да. Тия пари, вместо си купи кола, той си купил микрофон, разбираш? Добре, бе, как гледаха това твоите артисти? Не бяха ли такива... Тачо взе изкарва много пари, бе. Много се гордех, че записват на най-скъпата техника, че слушат на най-скъпите монитори. Но никой не ти е завиждал за това. Това искам да кажа. Имало ли е... дайте да искаме малко повече пари, бе. Не. Е, това ми е интересно. Не. Защото днешно време знаеш как са... Всичко е кинтаж. Не, сега се промениха много неща. Затова ми е интересно тогава как е било. Сега се промениха много неща. Тогава се разчиташе на продажби на дискови касети. Защото имаше магазини, мрежи, музикални магазини, в които тия дискови касети се продаваха. Сега 2002-2003 вече тия магазини почнаха малко да фалират, докато в един момент съвсем изчезнаха. Когато музиката се пренесе в интернет изцяло. А в днешни времена музиката е, знаеш, на облаци, закачаш се софтуера за облака, имаш 5 милиона трак. Това не може да стане. Това звучеше като че след става просто за след 50 години. А тогава една песен я купувахме, до 2000-та година една песен. Я купувахме на поче за 15 евро. Да, майка, 16 марки. После една марка стана 1 евро. Да. Аз какво, дайте върна малко назад. Чакай, бе, човек, Steady Cam имам. Още ли, бе? Steady Cam. Отивам в Германия и си купувам за 15 000 марки Steady Cam Cash. Вада 15 000 марки в магазина. Уния така се ти гледат. Не мога повярват, че вада толкова пари. Steady Cam, до ден днешен ми за студиото Steady Cam. Продаваш ли? Еми... Той е някакъв стар модел и просто сега ти го покажа, ако мога да си го... Виж аз какво искам да ти пусна, да ти покажа, както викаш да ти покажа. Значи този клип, като го занесахме в Германия, като видяха полето с марихуана, викат, какво е, къде е това, бе? Викам, това е София, столицата. Това е в Люлин, има едно поле с марихуана отзад. Огромно поле с марихуана. И никой тогава не... От понеделнишки обичам да стартирам, безделнишки знае най. Тук имам един любим кадър, в който Станчо стои и говори с един човек, пак така с очилата, и в един момент изчезва с едно това младия бати потлака, разлиш, и нещо става е бати сделката. Не знам дали сте го гледали, сте го внимавали това нещо, обаче аз това няма го забра, тогава мислех, че става някаква много дърти сделка, брат. Глед са. Да. Его е, опа! Станчо се фана и изчезна, брат. Аз бях такъв. Взимам парите и бегам. Да, тия са снимали сделката, брат. Взимам парите и бегам. Това е.
Ти спомнеш ли деня, в който записахте това парче, братле? Как то влиза и вътре и прави то припев, весело, епичен припев. Беше много весело. Бехме такива весели деца, постоянно се смехме. Аз вече бях по-голям от тях, ама те си бяха едни дечица весели. Беше много... отиваме на едно участие, издаваме го то албума на Слим и тия неговите приятели там... единия се казваше Бък... Не, смятай. Началото, песента на началото. Ага. И отивам на едно участие. Да. И той вика, аз няма да пея. Как ти марата няма да пееш? Не, то Бък и... А, други. Други, да. Да. И аз така викам, как така няма да пееш, бе, човек? Ти си песента, имаме участие до вечера. Ми, не искам да пея. Е, за какво записа в тази песен? Да. Е, ти не искаш, за какво ми губиш времето? Записваш песента, после не щел да пее. Ние тази песен нали, записваме да ходим на участие. Да, бе, нали, трябва да се завърти. И той, той е насрал. Ми се е много чудо да кажа, ми аз няма да излизам на сцената. Да. Това не му остане. Аз няма да пея. Ма защо бе? Ми не искам, няма да пея. Е, добре, защо записваш? Защо записваш, бе, човек? Еме, такива неща по време на работа, се ще се случва ли сами след много такива неща? Представи си какво искаш да си рапър, в един момент ставаш рапър и усещаш, че... Ей, нещо те е срам, нещо те е срам, а не искам, да. Ще ме види майка ми или баща ми. Ще ме види майка ми. Ще на рапър, ама да не ме види майка ми. Това е, братко, велико, това е една от вечните песни, които останат не за рапа, за изобщо според мен за всички времена. Да. Тия го пеят отдолу, гледай какво става, виж, още го редат копера. Колко години по-късно продължават да го редат. Това защо не е в твой канал в YouTube? О, човек, аз знаеш кога приключих? Преди 18 години. Не значение. Я слушай тук какво става. Преди 18 години. Какво стана тогава, бе? Слим, големи AMG, Станчо. Имаме си план. Това е тук на Слимарата му направих преди 4-5 години за лайфове песни. Да. И не се получи, брат. Не го приеха. Не беше добър план. Еми, на мене ми хареса. Имаме си план, на мене ми хареса песента. Имаме си план, имаме си план. Планът е такъв и на тебе ще ти дам. Беше си много... Има си реги в него, има... Рага дропа. Имаме си план, имаме си план. Звучи добре в клуб, както и това с Елиша Drum & Bass. Е, онова е яко. Онова не съм съгласен, че не се е получил. Той е бас. Се кара да натиск. Ши плея да... Те го въртяха по Давойското луди, да помниш ли? Те го въртяха по The Voice, даже тогава Елиша скара с Диома. Мале, аз коя е по-ра рапърка, Войси? От време на време го пускам на, на западняци. Да, е това. Това е бомба трака с DJ. Да, от време на време го пускам на западняци и пак това си... Това звучеше много яко. Drum & Bass. Гле. Това беше яко парче, братко. Това беше готино парче. Да, да. Тук съм съгласен. През фейсинг да съм? Ами, големия. А, да, той е нали там. Аз когато приключих с Снайпер, след това не съм вече се изявявал като продуцент. А не си ли искал да направиш някакво събиране? Един път бе, да кажеш, пара бе, майка му стара, дай да направим Снайпер. Опитах се, направихме едно Снайпер Юнион, те си позабравиха текстовете, пак не си изпяха текстовете, пак не си такова. Стига, бе. Ами, не мога, тъй като не го... Като не ти ежедневие, ти примерно се занимаваш, Шошо снима клипове примерно, занимаваш се с други неща. Мали Шошо беше там батко, верно. Не, тъй като излезе на сцена, нормално е нещо да си забрави текста си тако. И ти като си забравиш текста и вече си изчервяваш, чуй се, почваш, точно спичаш и почваш да си измислиш някакви думи, някакви такива. Измислиш си някакви думи. Афо, блум! Пошлю крацац! Кич! Между другото, нали, хората могат да не се усещат публиката, но обаче аз отзад като гледам това и се правя викам, леле! Постана! Умирал от сега! Между другото, Снайпер, не искам да забравя да спомена Скопие Вие София. Това е твой проект, брат. Мой проект. Мой проект. Това е македонци, македонска рап група, издадена за български лейбъл. Да. Да. Естествено, когато диска го занесах в Македония, то не се продаде. При мен беше Спенс и каза, че сте се опитали да дошъл в студиото и ти не си му дава следне на компютъра и човек се изнервил.
човек. Той му е бил отворен скайпа там. С песнята му. Той ни гледа. Бил му отворен скайпа и ти си му прочел съобщението. ICQ-то си му, да. ICQ-то. Мирката му е била отворена. Не, шегувам се, но наистина така, че тогава... Това звучи като шега, това е точно шега. Значи, на фона това, което съм направил, създал като продукция и разпространил и пари похарчени. Аз съм похарчил там 3-4 апартамента. Да, аз съм мисля, че е точно така. Е, това наистина звучи като някаква смешка. Кога никой нищо не му е забранявал. Аз ако му сметна часовете безплатните, които е записвал там, той не може цял живот да ги изплати. Мащо безплатните, не е ли била такава идеята той да записва там? Те тия часове, нали, аз ги давам. Те са в моето студио. Ема, нали, той издава през тях. Значи, по принцип, един час студийно време е 50 лева. Това, че ти записваш денонощно там, значи, това, че ти записваш денонощно, значи аз съм ти предоставил толкова часа по тия 50 лева, разбираш ли? Ема, това е за сметка на това, че той ти предоставя неговия талант за издаване. Това е за сметка, ама все пак има някакви граници, разбираш ли? Ти ако си талант, ще се справиш и за 2 часа, и за 3 часа, и за 5 часа. Виж, той каза, че допуска денонощно. Каза, че допуска, че е възможно. Да, защото им беше много удобно по еквивалент от щатите да си правят тук материалите. Да. Но с днешна дата, като виждам как от някои години Станчо и Шемара се прегръщат. Сега ли? Да, с днешна дата. Аз съм склонен да приема хипотезата, че и тогава те са се разбрали. Какво? Какво? Нямам коментар. Това си е негово... Аз бях отбелезан даже на един пост, който вие се карате там. Това дали е верно или това не е в интернет. И аз бях отбелезан и аз написах, вижте какво, мен не ме занимаете с това. С песнята го казах в моето предаване, а това си е ваша работа. Да, има ли вариант това да е било намислено от тебе и от Шамара да се случи тази война, в която горяхме всички ние? Не. Дали за снайпер или за RMB? Не. Аз съм се карал с Шамара заради това толкова пъти, толкова години съм се карал с Шамара заради него. Защото е бил мой артист. Влизал съм в конфликти не само с Шамара, с много други хора. Само и само за му се да сгърба. А да не говорим пък колко съм го поддържал и финансово и така нататък. Говоря за заеми, още като беше в казармата. Да. Той тогава стана звезда, като беше в казармата. В казармата сме ходили да му правиме концерти и така нататък. И цяло 100% поддръжка, не само от мене, от всичките, които са били в лейбъла. Така че това пак е моя заслуга, не е негова. Да. Но това нещо, разбираш, че ти си му казал, че си написал ти песни. Ма виж какво бе, той мога да каже... Това възможно ли? Той мога да каже много неща, аз ти казвам истината каква е. Нещо ти казваш, че той си ги е писал. Ти сам каза, той си ги е писал, естествено. Да. Защото тогава в неговата глас се е появила мисълта, че ти... Той си е писал, обаче първият албум работихме всичките. Лично едно? Да. Да. Докато в Прекалено лично две, той реши, че сам си го направи, сам си... И той Прекалено лично две не се продаде въобще. Прекалено лично две... Шпиндалите са ми в нас. Той е непродаваем. Това е истината. Добре, а после като направиха нещата вече... Станаха по-комерциални, да кажем, Дамата в зелено и всичките тия други неща. Виж какво бе, аз откакто 2003 година съм приключил там 2003-2004 година с Sniper Records, аз нямам никакви претенции като той. Ти 18 години, сега сме 21-а, 2003-та, 18 години. Да. 18 години, ако съм артист, ако съм на неговото място, ако съм с неговите претенции, ще имам поне още 3 албума. И сума ти концерти зад гърба си. Той бръмчи на схемите, които от Снайпер, Прекалено лично едно и това е. До ден днешен си бръмчи на това нещо. Като казваш концерти, ми е много интересно да питам, ти ли докара първия първи път кулю в България? Еми... Спомням си, че имаше нещо на кулю. Имаше в студио и имам записана песен с кулю. Аре бе! Да бе. Има песен с Кулю. Давай да го издаваме това, човек. D-Baby. И Кулю. И Кулю, да. D-Baby и Кулю в Sniper Records. Има песен. Дойде в Sniper Records. Заряза курвите, заряза хотелите.
Заряза курвите, заряза хотелите и дойде на тавана. И сега цяла нощ при нас записва, кефеше се. Просто много годин човек това. Да, бе, какво срещате с такива хора, брат? Като знаеш как си ги ти си... По-скоро на него какво му е било? Да дойде от Америка и да влезе в студио... На това нагоре на снайпера? Да, и някакви рапърчета, да, такива. Сещате, на него му е било интересно, много интересно. Дия, между другото, много добър рапър. Дията му отлив, обаче... Но това си не го как да кажа, до един момент. Ние говорим за рап. Аз последните участия, които съм направил с него, той отказва да пее, отказва да... Разбираш, той само хоства и хайпва. Да. Това прави. Да, аз съм си говорил с него, той вика да ми спее, искам да си хайпвам и да си хоствам, да. Вика, това ми е по-добре. Не знам каква е причината. Ми диви, към така се чувстваш добре, брат. Нещо се чувства добре. Не знаеш, хората трябва да се чувстват добре в себе си. Брат, аз за мен, ако си певец, трябва да си имаш... Как ти кажа, трябва да мислиш всеки път новият ти албум, какво ще представлява, да, как ще надградиш следващия албум, да. С какво ще е по-добър, какво ще е по-доброто послание от предишния албум, разбираш? Да. Мога там да направиш една песен и цял живот на тая песен да се... Да. Не става. Не става това. Не става. Знаеш какво? Кажи ми тогава, защото това ще ми е мега интересно от твоята уста да го чуя. Ти като човек, който толкова луд по елементите на хип-хопа, изобщо и хип-хопа, и културата, и ама цялото това нещо. Много луд. Аз съм похарчил 3 апартамента. И сега като се обърна след мене, пак не виждам човек като мене, който е така да е... Аз не съм си издал мой албум. Да, аз съм издал албум на изпълнител. Да, развиваш културата. На българчета. Да. За да ги има. Това е. Добре, ти как тогава, като толкова много обичаш тази култура, как погледна? Аз тогава си мислех, че след мене ще тръгне вълна. Има лейбели, продуценти, ще се издават много. Така, вълна, обаче всъщност рапета станаха повече. Всъщност всеки си направи лейбъл, за да си издаде собствения албум и до там. Да. И оттам нататък тоя лейбъл вече, разбираш, всеки си е направил някакъв лейбъл, издава си собствения албум и когато трябва да извади пари за някой друг албум, намерила някой талантлив, да. Трябва да извади пари, не му се вадат, разбираш ли? Добре, да ми, ако сега да кажем се направи такъв лейбъл и някой трябва да вади, каква е днешната схема? Ако тогава е била дистрибуция, за да инвестираш този изпълнител да го изпратиш на лайв, само ли да изпратиш изпълнител с една песен на лайв? Днешната схема е концерти. Аз не виждам защо никой не прави концерти. Ето, вие направихте концерт миналата година, мисля, че беше. Направихме и концерти с държавата такива. Ами чакайте, този концерт, който го направихте в зала... Армеец, АДК. За 30 години аз чаках толкова много групи да се ориентират и да почнат да правят. И най-накрая се появи група, която да каже, абе, аджеба, стига с тия клубове, да. Стига с тия халтури, нали, на времето това беше мръсна е дума, това, да. Халтура, да отидем и да изкараме там някакви парички. Еми добре, нали тази сцена трябва да се развива, как да се развива? Ето, примерно 100 кила. Толкова албуми, толкова песни. Защо той артист не се развина там? Защо не... турне, примерно. Ама не клубно. Да не клубно, предвид, не клубно. Не концертно, точно така. Да, ние направихме едно такова хайвера тур. Преди 2 години, веднага след Арена Армеец, направихме Колодрума, Арена Шумен, Арена Русе, Арена... Не, Варна... Габрово, може би. Габрово направихме, Варна ДКЦ. Да. Направихме по-големите. Еми, това е пътя. Това е пътя, което аз не го виждам. Нали? Сега вие сте... Как да кажа? Вие сте го по... осмислили, че нали, не мога само тия халтурки да се правят и клубчето и... И ние мислехме, че след нашите тръгнат да се... да правят концерти. Нали, другите наши, както ти кажеш. Да. Направя процент с компания, оттам насетне всички ще искат да работят, да правят проценти, да стават... И ние направихме концерт, даже аз на наградите казах, хайде пичове сега, всички, дигайте се, правете и вие концерти. И те имаха, те решиха, че аз се ебавам с тях, че ги гавра, ние направихме концерт, вие не. Не, имах наистина предвид, правете концерти. Да. Те решиха, че аз ги ебавам, не ви ебавам, потиквам ви да го правите. Никой не направи концерти, направи Ицо Хазарта един платен концерт на 3-1 в зала 1 на НДК. Да. И... Криско се опита с филхармонията, ма не продаде и два билета. Ами това ми е, ето това ми е нещо, което ми е странно и не мога да разбера.
защо не се върви в тая насока, защо не се работи в тая насока, за да не се получава, че има някъде някаква грешка. Тая грешка трябва да се върнеш, да се да оправиш и да продължиш пак в тая насока да работиш. Обаче, някакси тук в България всеки е свикнал по-лесното. По-лесното, да, ще направя тук някакви калтурки, някакви участица, ще си купа една кола и това е. Ще ти прочета едно нещо. Не мога да ги съда, нали, за това. Не, нито аз, нито ти съдим. Точно така. Ние просто си го обсъждаме. Това е нормално. Просто правим анализ. Ще ти зачета едно нещо. Стана, че му правят интервю в едно списание и въпросът е следния. Напред или назад върви българската рап сцена? Има ли различни мнения? Има различни мнения по въпроса. Ти какво мислиш? Станчо отговаря. Точно в този момент има ужасен интерес към хип-хоп изпълнителите в България. Това го показват с работата си артисти като Big Shaw, 100 Kila, Slim, Bobo, Spence, Absurd, DJ Polk, DJ Raybon, Don Eddy, Skiller, Хлапето, Lexus, Димчо, Фо, Alex P, D, Сарафа, Руди Долимуден и Кукушев, Ангел Мойсей, Лора Караджова. Някой да пропусна? Скандално! Скандално! Не знам, за кога, не знам за кога става. Аз знам, щом го помня от тогава, значи така. Това аз вика, моля да ни каже! Моля да кажеш тия Руди, Муди, Дули и Муди, Дуди! Човек, вика, казах, нас да не ни каже! Каза Архангел и Дулсиней! Не бе, човек. Нас не ни каза! Казах ти, че аз си забравям текстовете, за това не стана грапер. Браво, да, добре, забравям детайли. Не. Сега това с арената беше добре. Окей, okay. Да. Измъкнали сме се, значи. Но не сме били попаднали в твоето полезрение, въпреки, че ще ти кажа една тайна. Наистина, за мен това беше крачка и светлина. Викам, дано да тръгна. Най-накрая викам някой да излезе от това. Ние това, кога го направихме тая клубна сцена и почнахме да я развиваме и така нататък. Трябваше отдавна да са минали вече на следващото ниво. Да правят турнета, концерти и така. Не, както западните групи. Да, много е скъпо и според мен това много ги плаши. Дори някой да тръгне да го прави, само като го пресметнеш с найемите на днешните зали, просто главата боли ужасно. И в един момент, като приключиш с хубавия концерт, платил си всичко и става просто за много-много хиляди. Дори не са в 2-3 цифри, 4-5. Много повече цифри са. И като приключиш и накрая, като дойдат мюзик автори профон и ти искат още толкова, колкото си дал за концерта, за авторски права на тебе самия, и ти ги платиш и после вземеш 400 лева от тех, си викаш, аз платих собственици права, защото те са агенция, които трябва да ги съберат, надявайки се, че ще си ги взема после. Да. И накрая от еди колко си много не... над 15-20 хиляди авторски права, аз получавам 400 лева и почваш да обмислиш това за един концерт. Ма това не е правилно. И почваш да обмислиш дали да правиш други концерти. Защото си кажеш, аз съм правил 8 концерта, за един съм платил около 20 хиляди авторски права. Не е правилно за ти авторски права. Каква е логиката да си платиш авторски правата за твоя концерт? Такъв е закон. Закона казва, идват, отчисляват авторски права, взимат твоето отчисление и ти после ги взимаш. Хум, аз взимам 400 лева. Да. След отчислението. Аз сме дали хиляди за собственици права. След песни, след концертите. След един концерт, а след 8 искам ти казвам сумата. Договора ни е такъв. Тези компании за събиране на авторски права и продуцентски събират парите на скандал, докато има скандал. Ние сме се отказали от пари от тия компании, защото толкова много им дължим за собствените си песни, които сме изпяли в тия 7 зали. Пак не мога да разбера защо трябва да си плащаш за собственици авторски права. И така, няма конституцията никаква плащаш си, после си взимаш отчисление. Ма няма логика, отказваш да плащаш и нищо не мога да ти направят. Защото ти не ползваш чужди авторски права, ти си собственик на тези права. Не, чужди са. Напротив, те са при нас разпределени. Знаеш, ние не правим музиката, примерно той е свирил, еди какво си, той е свирил, еди какво си. Така може, да. Но ти си го платил. Така може. Но то не е твое. Аз съм си го платил веднъж, но то не е мое. Аз за какво ти го плащам? Така може, ако при вас е, така са нещата, нали? Да. И тази сума е плашеща, човек. Ние сме се разписали, докато има скандал, да не взимаме пари от авторски права. По принцип, знаеш, че... Нали... И сега като знаеш, че трябва да направим концерт голям, ма боли главата. И съм такъв, о боже мили. И детето ми няма взима пари от това. Да. Ето това според мен е плаши и останалите колеги. Те са... Ако тръгнат да го смятат, главата ти гърми. Просто си такъв. Или го правиш да си много, много, много назад. Или просто не го правиш.
И ние поне сме по-откачени типове, сме такива. Време е обаче да се направи. Ще сме много-много назад, но е време да се направи. Някой трябва да направи. Не, ако беше автор на музиката и на текста и на продукта, няма логика да ти взимат нищо. Е, даде, ма ако бех и учил музика, и ако бех, не бех от спортното, и ако... Еми, ето, Спенса си автор. И само ако бях... Е, това е друго! Еми, аз не ги мога. Спенса си. Да, така че, такъв е закона, платил съм си го, не се оплаквам, просто ти казвам, че това е едно от, една от пирачките е това. Наистина са безумни така сумки имало, за това. Да, знам, аз съм бил в Профон, така че да. Съм наясно с тия неща. Нещо мислено. Е, между другото, Снайпер Екрес не фигурира в каталога на Профон. Защото аз съм си направил самоотвод и съм си изтеглил продукциите от Профон. Ето това трябва да направим и ние, за да не ни бъркат след концерти тия тъпоти. Ами те по принцип пак ще ви бъркат, защото те ги взимат ползване. Да, да, да. Нали, защото ти ползваш де-факто. Нали, както този магазинера си е пуснал радиото, той ползва... Точно така. В магазина си. И нали, клиентите, които влизат едва ли не... Искаш да ти разкажа една весела история. Остави това. Да. Отиваме ни 10 години айскрим в клуб Next. Ако не бъркам. Къде се намираш това? Много мисля, че срещу руската църква, май сега е Корсо. Това. Нали така? Долу, долу. Долу в мазето. Срещу руската църква. Точно така. Срещу руската църква мазето, беше... И диджея Демек ти беше на втория етаж. Една тераска на втория етаж и гледаш надолу към сцената. Да. Това беше клуб Next. Отиваме ние в клуб Next на 10 години айскрим. Аз и Лучо. Имаме една песен. Аз винаги ходех с флашка с тая песен, с инструментал и песента в джоба. И където влезне, в която дискотека, задължително давах на диджея и му казах, е, ние сме група Скандал, може да не си чувал, може и други да не са чували, ма ще ти дам лейвката. Да не е MP3-ка. Викам, па, некои ден, ако дуа некои ти каже, дай ли, а пусна, викам, поне да имаш хубав звук. Да. Това ни беше случай. И аз се качвам при теб, вада флашката и казвам, Станчо, здравей, не се познаваме, ние сме рапачета, имаме една песничка, да ти дам лейвката, ако некога някой ти я поръча. Е, така да я имаш. И ти отваряш, казваш, тук са два файла. Викаме ми инструментал и лейв. И ти казваш, взема инструментал, че аз обичам да си миксирам. Това ти беха думите. Да. И аз викам, добре, обръщам се, казвам здрасти на осветителя, който се оказва сегашния ми диджей. Добре, беше DJ ли краш? Мати. Не беше ли краш? А, краш беше. Клуба беше краш. Тръга да го казвам. Да, не, некста. Краш, точка. Куб краш. Тогава реално виждам за пръв път тебе и за пръв път виждам Мати, диджей Мати, тогава осветител на диджей Станчо. Да, да, да. И аз ви давам тази музика и си слизам долу да си гледам на Ice Cream 10 години. Гледам обаче, Монти ни вижда, той ни познава. Идва при мен и Тото, бай, паре, пич, ако искаш да ви дам възможност, ай, изпейте една песен, имате, изпейте. Нали, такива и ние, Монти, верно ли, нали, тук ще излезне на пълна дискотека. Той вика, имаме микрофони, нали, ние сме четирима, бяха четирима. Ние сме четирима, ще ви дадем два микрофона. Кажи на Станчо да ви я пусне, ако я има. И аз викам, аз съм му я дал преди малко, аз съм му я дал с инструментала. И това ни е първото пене в дискотека. Ти ни извика, каза, пичове, какво ще правим? И аз казах, еми, пусни инструментала. И каза, добре, като ви вида на сцената, пускам. Викам, добре, така да бъде. И Монти каза, искаме ни млади момчета да ви представя, те днес дошли да гледат, обаче да им дадем шанс. Да. И клуба пляска, и ние излизаме, хващаме микрофоните и почваме да пеем, ти пускаш парчето, пеем. Вие бяхте рапери. Рапери. Аз ви познавах като рапери тогава, така че да. Ти не си ме познавал, но аз ви познавах. Е, това е човека, като си следи нещата. Аз съм и виждал, да, защото аз като видя рапери, очите ми стават на 6, да, почвам да слушам, да мисля. Да, и ние изпълняваме нашата песен. Хората се изкефиха, между другото, изключително много. И Станчо отгоре маха. И аз викам, здрав, той ка, горе, горе, горе! Сиреч, качвай се. Разлиш, ние се качваме, случи. И той вика, вие сте много добри. И аз викам, Станчо, благодаря ти. Значи аз ще кажа, толкова години съм на сцена, значи някой излезне и така да му се разбира какво пее. И аз такъв, ама викам, Станчо, верно, той никакви репетиции не е имало, нито само че вика, фарахте микрофона и вика, ще ти кажа нещо, ама вика между нас и викам, кажи, по-добре звучите от Ice Cream. Аз сме на техния рожден ден. И вика, там играх, пипах, какво ли не правих? Вика, вие само фарахте и звучахте прекрасно и песента ви е хубава, ще я върта да знаете. Това е хляб и сол. И тогава се срещнахме с тебе за първ път и това са ти първите думи към нас, към Скандал. Да. Ей, ма вие сте много добри, бе!
А, това не е професионално изкривяване, аз като такова. Ти викаш как, са, как ги събравям. И аз като отия някъде на парти, гледам кой как танцува. Да, и да, като вие някой, че има такова. И като, нали, правя съм опен майкове, давам микрофона, взима някой микрофона, почва да е такова, викам, леле. Горе, горе! Да. Горе! Това сега ще му взема телефона. Щеше ли ни вземеш в снайпера, леко? Ма да, бе, разбира се. Кога палеш, чакме сме от снайпера! Край! Закривам! Приключи предаването, благодаря ви! Ей, това е много яко да знам, че... Между другото, винаги съм към... Само към... да забравя да ни кажеш в интервюто. Към всички. Руди, колко пъти... Това е Дули. Ръдъмъка. Дули и Мудени Кокушев, колко пъти си идвали в Снайпер. За мен винаги е било интересен контакта с нови млади изпълнители. Винаги е било интересно. Винаги. И да видя как се развива. Да оцена, да дори... На здраве. На здраве, Станчо. Винаги е било така. Не знам дали сте го усетили. Ти току-що казваш, че си го усетил, ама Дули го попита. Между другото, като казваш, че ти винаги следиш това, аз го знам много добре и действително е така. Обаче, нас не можа да ни кажеш там в бъдещите добри изпълнители, то е ясно. Преди това... Но каза Радамъка. Преди това не сме били в добрите изпълнители, защото бяха Sniper Records. После, когато бяхме в тази вълна, ти не ни каза, нали? Ако не е ясно, ще го... Може им пъчука. Ти не ни каза, ясно, че няма ни кажеш. Кой следва обаче? Кой харесваш сега? Сега какво ти харесва? Сега разбираш ли дриловете? Сега децата, новите флоуве, новите стилове, кой ти дърпа охото? Тариката. Да, кое ти харесва? Еми тариката ми харесва, примерно. От новите, той ми направи, че има така, как ти кажа... Не съм много. Харесват ми и Димчо ми харесва, и Боро Първи, да. И Вирго, ако щеш и Гърджок, има попадения, тази последната им песен, Гърджока може би е най-добър там в тази последната им колко песен. Колко да, имам страшна идея. Айде, искаш ли да си представяме сега, че аз и ти правиме снайпер и трябва да си избереме изпълнители да си направим компания. На кой ще предложим? Значи, предлагаш, ти аз предлагам. Айде, ама така ще бъде. Ти кой предлагаш се, обаче, да се обадим за снайпера? С едно условие, че добре. Тия хора... Ние не сме почнали, той има условие. Не, с едно условие. Че тия хора подписват договор, да? И по договор всичко, което са подписали, те си го изпълняват. Тоест, излиза на сцена без да е пиян. Това ли е най-сложната част? Без да е надрусан, без да е... Защото там се къса, там се чупи всичко, разбираш? Не. Има много талантливи, обаче като трябва да ходят да изкарат кинти и не могат да ги изкарат. Какво значи това? Кое не могат да върнат инвестициите. Ага. Искос Кеш Крю, примерно. Знаеш как ги те се събират, да. Правят един бум, обаче да. Не могат да продължат. Защо не могат да продължат? Защо не могат? Защото отиват на друсени, пияни, пребили шофьора, скарали се, сбили се, ударили шамарно управителя. Виж, нещо от този сорт. Сега... Да. Как се оправят хората с такива неща? Не бе, то е, как да ти кажа, то е... Пак ти казвам, това е едно от най-важните условия. Ние лесно ще събереме таланти. Ама тия таланти трябва да ги научиме да правят репетиции и ход, като излезе пред публиката, едно към едно трябва да си изпее албума, както го е записал в студиото. Това означава, че лайв перформансът е изключително важен. Това, те са взаимно свързани нещата с, разбираш, инвестицията и връщането на тази инвестиция. Кой ти е харесал най-много на лайв тогава? Там се чупат нещата. Ми Ендо, примерно, е много добър на лайв. Ендо, ма само френд. Ендо, не можем да казваме само Ендо. Газара, нокаут. Газара, нокаут също правят много силни лайфове. Лайфове са такива... Като... Сегашните няма ли никой? Сега, ти знаеш, че си имам 100 видеа с ваши лайфове, защото в Oxygen сме пачкали селфати, нали? Да. Това е лайф. Това имам предвид. Вашите лайфове също са много добри. Успявате да си спеете песните, успява публика... Ако това е критерия, Бенни Рапа го е много загазен. Ами човек, да, не мога да си спеят песните повечето. Да. Димчо също е добър на лайф. То човек също ми е чудно как помни толкова много текстов.
Той има 300 песни преди да стане известен. Той има 300 песни и всичките си ги помни. Всичко знае на изус. Всичките ги знае на изус и няма грешна. Моя ден го видях във Варна, той си помни първата песен. Това е невъзможно. Ей, ти са преди малко си каза първата песен и ми викаш, че не помниш текстове. Е! Помня само началото. Айде, айде, съберем снайпер. Давай, предложи някой. Като както сме се разбрали с условието, че той може и лайф. И може да прави адекватни лайфове. Да. Кой бихме извикали? Да кажем, че Ендо трябва да го извикаме, защото, защото той покрива целия, цялото това нещо. Ендо, да, той просто си е и музикант, момчето е... Ендо, ти кой ще викнеш? Еми, Ендо, Димчо. Димчо, сега съм аз. Аз бих викнал, има едни... Ето, Тилей. Да. Тилей, да. Заедно с ACBG цялата група. Да. Защото там имат диджей, MC-та, имат всичко. И перформанса им, не съм го гледал, но съм гледал Тилей и Дизаста на живо. Да. И е много прилично. И Дизаста работи в студио, което значи, че може да си правят процеса, може да си го поддържат. Така да. Че ACBG ги викам за снайпера. Еми, бих викнал, нали, като изключиме пак тия неща, които, условията, които поставих прави, бих викнал, примерно, Граджока има много хубава бленда. Има един много интересен рап на триоли той. Прави тъка. Хубава глас, хубава бленда има. Граджока. Граджока. Аз обаче ще кажа не за Граджока. Но ще го запиша. Гарджо. Гарджо, ма с Гарджо се занимаваш ти. Е, там вече. Оправи се. Е, там вече късаме, не мога. Оправи се. Също така, аз бих извикал МБТ. Защото мистиката, много ми харесва. Мистиката ми харесва. Да. Песните им не са моя стил. Не ми допадат нещата, за които пеят. Но работят. Е, това много ми харесва. Работят. Винаги са адекватни на лайфове. Да. Винаги са адекватни и си държат публиката през цялото време. Да, да. Си на лайф, не си тук някакъв ще изпее нещо. Да. Те ми харесват. МБТ, вземи ги от устата. От кое? От устата ме ги взе. Как така? МБТ, викам, чакай бе, то да не каза. Викам да не каза, ще вземем устата. Викам, стендъп, не ни треса. МБТ, аз бих взел Тариката. А, Тариката. Въпреки, че не съм му гледал лайфа, но ми хареса текстовете ми, хареса ми как се шегува със себе си. Да. Хареса ми как не е груп, не е краен. Бе, за мен си е талантлив. Боро? Да. Борката. Боро има хубав глас. И текстовете му са закачливи, флоувете му са много интересни. Да. Има отношение към изпълнението си, стриктане на лайф, няма издънки. Вирго Търфа? Вирго, да. Вирго също. А Търфа? Вирго. Аз съм за Вирго и аз. За Вирго съм. И аз съм за Вирго. Търфа ми е по-непознат да така да си израза. Може е талантлив момчето, но няма. Талантлив е, но за мен мотора е Вирго и... Да, да. Там има повече... Емо е Търфа. Той може да има повече цвят, нали, като неща, но Вирго е... Абе, има си хора, които имат осанка на звезди, да видиш. Димчо казахме ли го, Димчо? Димата го казахме. Фоше го викаме или той много знае да говори? Фо тръгна много силно, обаче... Фо много знае. Има... Смятам, че трябва да си викнем диджей. Тук трябва да ти я кажеш. Да. Трябва да имаме диджей да ходят с тия хора. Е, тук темата е малко. Аз по принцип винаги съм бил против диджея да пуска инструменталите на групите. Не, той поддържа партито. Той не се занимава. Диджея си е диджей, да. Диджея си е диджей. А този, който трябва да пуска инструменталите, трябва групата да си го доведе. Имам скандал с МБТ. По тази тема. Нали? Защото пристигат ми в Банско. Братле, ние до сега пътувахме в Банско. Ние до сега пътувахме, имаме резервация в ресторанта, ще отидеме, хапнеме и ще легнеме, почиваме. Е, това са ни двата микрофона. И ще се видиме по-късно. Викам, чакай малко. Чек, за какво ми ги даш тия микрофони? Хора, да дойда да ги пуснат тия микрофони. Еми, на кой да ги дам? Викам, а защо ми ги даш на мене? Викам, да. На кой си довел? Дай ги на кой си довел. Ми, ние нямаме кой да ни пуски инструменталите. Викам, чакай, аз... Тъпо е, когато ме взимат за безплатен, разбираш ли? Не става просто за пари. Аз не искам пари. Но даденост. Но аз съм... Аз съм създавал от нулата, разбираш ли? Сега разбирам да направя услуга, ама
да ми дойдеш, да ми взимаш по 2-3 хиляди лева хонорар, вместо да правиш по 10-15 участия. И да нямаш да радеш на некоя, да го пуснеш. И да не искаш да нахраниш некое там дете от квартала, да си говориш с тебе, да си му плащаш 50-100 лева, колкото си стиснат, нали? И да смяташ, че диджея в дискотеката ти е длъжен. Не, диджея не е длъжен. Това трябва да стане много ясно. Диджея в дискотеката не е длъжен. Колко изпълнителът? И съм имал много скандали, включително и с Фо. Фо по същия начин. Идва в дискотеката, братчето ми е, това ми е флашката, тук и това си ми такова, на третата песен, на четвъртата песен, чакай бе. Аз съм диджей Станчо. Аз съм си направил оговорка с клуба. Да. Аз струвам толкова и ще пускам от толкова до толкова. Да. Когато групата пее, аз ще слезна, ще си почивам, ще пия уиски и ще... Разбираш ли? Да. И това последните години... Ама, какво ти кажа? Няма идеални... Няма идеални щасти. Как трябва да дойде изпълнител тогава? Както са си... Чалгарите как си ходят насякъде, певицата си идва с озвучител. Озвучител отива, включва микрофона, саундчек, 1, 2, 3, так, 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 так. Знае първа песен, втора песен, кога се пуска, кога се спира и така нататък. Както си отива една група. Отива си група 5 човека, един си включва китарата, други си включва барабаните, трети си включва микрофона, правят си саундчек и така. Кои от рапа го правят това? Кой ходи така? Ми последните се, всичките се научиха така. Всичките се научиха. МБТ, Вирго, Димчо, този Фо. Вече ходят с... Всичките се научиха така. Ами с скандали, с няколко скандали. Аз правя винаги скандали. Не е твоя работа, защото са скандали. Просто не, аз съм, е разясняване. Аз съм развивал тази сцена. И когато съм развивал, правил съм компромиси. Много пъти съм правил компромиси. Обаче, когато виждам, че този компромис се превръща вече в даденост, аз не мога съгласа с това нещо, разбираш ли? Да. И... Това е интересно, ние наш как ходим? Ние имаме друга теория. Аз казвам, че като ходим ние на лайв, заведението трябва да занимава с пиенето. И до там. Всичко друго е наше. И събирането на парите. Заведението трябва да събере парите, хонорара всичко да плати. Всичко друго е наше. И ние водиме диджей наш, който идва на всички наши лайфове, на наши лайфове не пуска друг освен Мати. Идва наш диджей, идва наш MC, той, Дули, да, който поддържа партито от 12 като влезнеш до 5 докато си тръгнеш. Имаме нашата част, която е да кажем от 2 до 3.5 или от 1.5 до 3 или до 2.5 и заведението се занимава само единствено с пиенето, да си сервира на хората, да си посрещне гостите, да си отчете парите. Но ние взимаме целият ентертеймент. Това е next level. Това съм го правил в началото. Да. След това вече като стана бума, се поразвалиха нещата, развали се тази дисциплина, като не излезаха там трета-четвърта вълна. Да. И накрая вече се стигнаха до тия конфликти, защото те просто не разбраха. Като дори на наши лайфове не караме нашия диджей да ги пуска, ние имаме и наш озвучител. Сиреч идваме с шофьор, озвучител, диджей, MC и двама изпълнители. Ние 6 човека ми ще пътуваме за 2 рапъра. Сега ще ти кажа. Обаче заведение се чувства добре. Сега те също са наши клиенти. Най-добре, и те се чувстват окей. Най-добре е да си дойдеш с девайсите, с дърм машините, с... Точно по този начин да. С компютъра, да си отвориш програмата, да ти излезе... Не е такъв кейс, ме, батко. Да извадиш... Да си извадиш звуковата карта, точно, 48-24 битовата. Да си изкараш звука не на MP3, не да го свалиш от интернет. Имал съм случай. Ами, ти носиш и флашката. Нищо, аз имам интернет на телефона, сега ще ги свалим от... И сваля MP3-ките от това. Чакай, ти идваш, хонорарът ти е 2000 лева, ми сваляш флашки. Еми, добре, как да се развие тази сцена? Абе, ти говориш за концерти да правят. Да, ние говорим за концерти, виж, още в клуба, те не могат да осъзнат и да осмислят какво е нивото. Говорим за младите, за тия младите, последната вълна артисти. И Вирго, и Димчо, и това, те така свикнаха, разбираш ли? Да. И аз фактически последните години отказвам да работя. Когато има изпълнител и така нататък. И правилно, ти трябва да си озвучител.
Аз не съм, аз не съм озвучител и не искам да бъда озвучител. Да. И защото не се прави в последния момент така. А дори да ми се обадят предварително да кажат, че би ли ми пускал така, би трябвало да се договорим някакви условия. Абсолютно. Най-малкото. Абсолютно за тази работа. Нормално да. Е. И те идват на работа, идваш на работа, бати. В това е келешушка работа. Е, келешушка работа е това. Значи фо го махаме. Те половината трябва ги махнем тук, защото да не кажа, че от тия дете сме ги избрали, нито един няма такова мислене. Е, добре, да, сега какво? И дори да тръгнеш да му го обясняваш, той не мога да осмисли какво му говориш. Скандал ще ги поканим ли? Е, скандал, това е... Те са много скъпи тия мани, тия гейл. Това е next level. Те са педали тия. Next level. Абсурд бихме ли поканили? Не, еми, абсурд също винаги са идвали с човек, с озвучител, да, си идват е. С диджей. С диджейката. Точно е. Така. Да, така се прави. В случая диджея има озвучител, нали? Защото диджея, който идва, той не пуска. Дискотеката си има диджей, който си води партито, а те си идват с диджей кас, която в случая тя е и диджей, но в случая тя има само озвучител. Тя отива, включва микрофоните, прави саундчека, да. Проверява всичко в флашките, дали е... И да. Минава си, да. Взимат си парите и си тръгват. Че даже и балетност. Така трябва да е. Даже и балет има. Да. Точно така. Добре. Ти си наред. Е, хазарта също заслужава, бе, брат. Отделно. Хазарта заслужава. Абсурд или хазарта? Кой викаме? Ми, какво ти кажа? Доколкото знам, те пак нещо се скарали, разделили се. Ето те сега са двама. А, и тия двамата ли се разпаднаха? Еми, не, бих казал абсурд. Абсурд бих казал, защото имат много, много песни, имат много... Може би това е една от най-добрите групи в България до ден днешен. Защо най-добрите? За мен. Си е, може би е най-добрата. Най-добрата, може би, може би е най-добрата група. Абсурд. От раперите. Да. Аз, това са нашите идоли, естествено. Как бе, абсурд са... Ние това го правим заради тях. Нямат слабо песен. Нямат сме станали скандал У заради абсурд. Да. Това е повече от пределно ясно. Нямат слаба песен, бе, човек. Те а, имат. Са, нещастико, верно ли са ракъл, фантастико. Това е... Последен танц ли, какво си кажеш? Това е... Нали, малко ми е лоши без него. Лоши без това. Но по принцип, да, бих казал абсурд. Еми, колко изпълнителя да имаме? Ендо, Димчо, ACBG, Гърджока, Тариката, Боро, Вирго, скандал и абсурд. Да. Е, какво това е? Нокаут също бих взел, нокаут. Гайдара и това. Какво ще ги правим? Къде ще ги пускаме да пеят? Гайдара. Просто... Микстейп. Просто... Да ги имаме. Така, да ги имаме. За колекция. Да ги имаме като... Да, за различен тип публика. Разбираш, за някакво по-андерграунд участие. Е, то нокаут Хикстин, тогава нали, ще ги караме. Абисолини копале. Това е велико. Еми, мисля, че имаме новия снайпер рекърдс. Ендо, Димчо, ACBG, Гърджока, Тариката, Боро, Вирго, Скандал, Абсурд и Нокаут. Е, това е, ако един ден се събере... Абе, тук няма никой от стария, а само Ендо... Тък... Ама защо никой и концерти не се правят? Е, така, примерно, да се прави хип-хоп... Е, така сбирка, нали? Хип-хоп фестивал, да. Да съберат 10 групи, да съберат 15 групи. Що няма примерно класации за хип-хоп? Що няма радиопредавания? Има само една Дули и Мати правят класация за хип-хоп, но имат 4-5 хиляди човека гласуват там. Еми, е малко. А, значи пропуснал съм го. Нормално, брат. Това е в техния канал в Дули и Мати. Те реагират на рап песни и правят месечна класация. Да. Ще дойде. Реагира. Много искам Станчо да дойде да реагира на някакъв трак. Това е Станчо, бе, брат! Искам да му пусна трак, който току-що е излезнал и да реагира на него. Да, ще ми е интересно, ще ми е. Ами аз като... Това ми е било по принцип, как да кажа, като... професионално изкривяване. Копале, той е готов. Той е реактора. Той това е правил. Велико. Аз съм правил цял живот. Съм слушал и съм виждал тук къде какво мога да се оправи, къде има грешка, къде няма грешка. Това искам да стане. Между другото искам да знаеш, че той мачо сега не говори, ай предполагам, че на тъпня ти го кае, за да не се
Защото се срамува. Не, си, аз ще ти сме, как ние се познаваме. Много ти е благодарен, Копале. Много давна, ние сме много, много близки с него. И постоянно казва, всичко да знам, знам от Станчо. И казва, съм много благодарен за това, че ме водил като светител, за да му гледам в плеерите. Ние сме пачкали много години. Краднал ли си? Викам, краднал ли си? И той, той знаеше, че и крада, планет... и има водеше да крада от него. И в Планет много сме работили и в такова, да. Мати стана най-добрият диджей миналата година. Това, са, това да. Е твоето поколение, че да. Това са твоите хора. Ами това ми е било целта, бе, човек. Не ми е било целта да печела някакси, да създаваме сцена, да създаваме ентертеймент, който да не ни е срам, че на Запад го има, пък при нас го няма. Това е някакво изкривяване, защото съм израснал в такива времена, в които наистина нямаше. Нямаше нито дънки, нито маратонки, нито всичко беше държавно и беше еднакво. Разбираш, и хладилник мраз и телевизор Велико Търново. Мисля, че се завъртяхме точно до края, братле. В смисъл, това е кръгова композиция. Започнахме с хладилник мраз. Да. И се върнахме пак на там. И се върнахме там. Е, от това ми е на мене. Така че моята мечта се изпълни. Та сцена, която исках да се появи от български изпълнители и певци. Така че един диджей да може да миксира само беге тракове. Поне 2 часа. Поне 2 часа, без да повтори нито един трак. Да. Това се сбъдна. В момента мога да пускаш от 12 до 5 сутринта, мога да пускаш само беге хип-хоп и да не повториш нито една песен. То са Спенс 1-2, то са Абсурд, то са от тях почва, защото нали, се връщаме назад. Да. И се стига до Скандал и до... Въпреки, че вие минахте малко към комерциалната сцена, малко, глупости, ние сме комерциални изпълнители. То абсолютно, абсолютно... Ма ние не сме имали стремеж да бъдем. Ама чакай, вие докато бяхте рапери, нямаше сцена за това нещо. Между другото, наши какво си говорихме тук? Смисъл такъв, то е готино до един момент, до който нали, не решиш от това нещо да изкарваш пари. И ти като се трудиш, като инвестираш пари да правиш тия рапове и виждаш, че... Нали, не е толкова тази сцена така разработена, деца вика. Да. И в един момент почва да се огледаш и кажеш, ми, че да, пробваме да видим в този стил как ще развиеме. Да. И става някакво избухване. И като лайфове, и като концерти, нямате аналог. Нямате аналог. Не мога да ви сравня с никой. Станчо, много ти благодаря, че ми беше на гост. Изкарах и аз благодаря, че ме поканихте. И ти казвам, че ще покана пак. За да си говорим още за тия неща. Много исках да те питам за много други неща, свързани с тогава бизнеса, телевизиите, да. Когато се появяват, как реагирате, но ще направим втора среща. Задължително. Ще донеса... И искам да ми взеш това от лаптопа, дед каза, че имаш... Динамик. Да, да, да го пусна на него. С Весо, Весо Черния, Весо, да. Слънчака, Мартин Вайков, с... Ицо Джуров. Еми, това бяха Динамик, бре, група Динамик. Да ги спомена все пак. Да. Айде, батко. Изкарахме си страхотно. Благодаря ти, че ми беше на гости. Ще се видим с дясната за уважение. Е, благодаря. На гости ми беше DJ Станчо! Здраво! Ехо си.